името на оркестъра, докато има хора оркестърът ще свири тук. До 6 без 10 събанен, до има хора, пак ще свири. Спокойно, вземете се местата. Още повтаряме съобщението. Камерата, вижте.
отмяна. Я излез, моли на Вале, да видиш твоето чето. Обядаше да си обядва с свекър и с свекърва. Не ти ли казаха, млада невесто, по пътя да не бързаш и цветите не съдиш в твоята градина. Прощавай, мале, прощавай и не забравяй цветите да не поливаш. Сутрин на мале с росица, на обед мале с водица, а вечер мале с сълзи. Уважаеми гости, тук е моментът, в който двамата млади ще сложат венчалните пръстени. Обещавам ти от днес до края на своя живот да ти обичам и да ти бъда верен и да ти бъда подкрепа в целия живот. Може сега пръстена, аплодисменти за нашия младоженец. Аплодирайте малко по-силно. Младоженецът много се вълнува. Скъпи Бейхан, обещавам ти от днес до края на живота си да ти обичам и да ти бъда вярна и да бъда подкрепа в твоя живот. Дай сега пръстене на младоженица, сложи го на ръката, аплодирайте нашите млади. Ако бъде този, който ще разреже червената лента и малкия кум също. Пожелаем да са живи и здрави. И много деца. Аплодисменти за нашия кум. Уважаеми гости, кумицата ще сложи червената лента на кумата. Техния съвместен